Здравейте, аз съм Евелина Николова. Тренирам професионално борба от 15 години. Връщам се от Олимпиадата в Токио с бронзов медал. Високоинтензивните тренировки изискват и правилно възстановяване на мускулите ми. Приемам магнези с босилек от Тиенс, както и Вигор Шот коктейл с липозомен витамин С. С тях поддържам своят имунитет и издръжливост. Искам да поздравя Тиенс за 26-тият им рожден ден и да им пожелая още много бизнес успехи и иновативни продукти.